Здравейте отново в канала на Заведения БГ, в където обсъждаме теми, проблеми. Всъщност всички тия разговори са идеи, понеже разговарям с много ресторантьори и постоянно има нещо, което те споделят, някаква информация, която те имат. И задават въпроси. Днес се намирам, казвам здравей на Емо. Здравей. Емо, се намираме се в един бар. Защо? Защото Емо е собственик на бара. Това е бар Родерик. Много стар бар. Но същото време Емо е и адвокат. Точно така. И той даже и на мен ми е помагал с една-две марки, свързани с сайтове, тъй като това е темата днеска. Вашия ресторант, вашия бар има ли нужда от търговска марка? Това удоволствие скъпо ли е, какви плюсове има, какви минуси, какви проблеми евентуално може да имате, ако няма. И е мой най-правилният човек за тази цел. Така че аз идвам с някои въпроса. Заповядай, слушайте. Съвсем скоро се бях видял с един собственик на заведение и той сподели, че бил влезъл в някакъв процес на регистрация на марки, съответно на бара, на ресторанта, и бил похарчил някъде вече към 12-13 хиляди лева. Това ме шокира малко, защото аз самия съм заедно с твоя помощ сме регистрирали марки. Знам, че в патентното таксата беше 500 лева. Прави ме, ако не е така. Еми, аз преди всяка регистрация на всяка марка си проверявам колко е таксата, защото понякога се променят и понякога са се променили съвсем наскоро. Да. Така че нещо подобно е. Нещо в този диапазон, да, говорим. Точно така. Да, точно за това става въпрос. Сега, разбира се, най-правилният подход е да се обърнете към адвокат, защото адвоката ще ви провери първоначално, ще ви посъветва и при възникване, т.е. проблеми, аз спомням, че имаше съответствие, което трябваше да се обори, нали, в кой клас си. Mm-hmm. Може ли да кажеш с две думи горе-долу, какво съдействие мога да очаква едно заведение от един адвокат при регистрация на... Еми, нещото, което един адвокат би могъл да предостави като услуга при подобни обстоятелства, на първо място да проучи съществува и към момента марка, която да действа на територията на България. Ако това е целта на регистрацията. И съответно дали знака, който е така измислен от бъдещия притежател на марката, не би влязъл в така противоречие с вече регистрирана и съществуваща марка. И действаща марка, защото тя може да е регистрирана, но вече да няма... Да не е подновена. Прави се проверка първоначално. Първо се прави проверка дали има подобна марка. Преди, заедно с това, се прецизира идеята на така бъдещия маркопритежател. Защото ние, освен че трябва да изчистим някаква дума, някакво изображение, някаква комбинация от двете, което да бъде, така да се каже, регистриран знак за съответната дейност, пък било тя и ресторантьорска. Самата тази идея, самия знак, който ние сме се намислили, трябва да отговаря също на някакви условия, защото ние имаме знак, който искаме да регистрираме и той трябва да бъде регистриран за конкретен вид дейност, който може да бъде предоставен на услуги, за определени стоки и така нататък. Има една голяма класификация. Която, класовете, това са точно класовете. Така. Това е така речената ницка класификация, класификацията от ница. Та така, значи първо трябва да измислим какво да регистрираме и за какво да го регистрираме. Когато измисляме знак, дума и така нататък, трябва да имаме предвид, че тя трябва да е отличителна за нещо, за което ще бъде регистрирана. Тоест, ако аз произвеждам дънки, не мога да регистрирам марка дънки за дънки. Защото това няма така речето отличителност. Отличителност значи нещо, което ние сме се намислили като за регистрация, да не бъде идентично по някакъв начин, да не описва това, за което той ще бъде регистриран. Не може да си регистрираме бар и динър като марка. Защото това е... Бар? Какво? Бар енд динър, примерно. Бар енд динър. Не може да си регистрираш ресторант. Да, защото смисъл на самата регистрация е, че освен, че ние ще предложим така на пазара нещо, което ще ни отличава от останалите, това ни дава властта ни да забраним на всички, които произвеждат ли съответната стока или предоставят съответната услуга,
да използват този знак, който е регистриран, но в тяхната дейност без наше разрешение. Тоест, ако ние регистрираме бар енд динър за някакво подобен, за някакъв подобен вид дейност, за подобен бърз закуска, бар или не знам си какво, тогава ако някой вземе, че ни го регистрира, тогава ние ще можем да забърнем на всички подобни заведения да използват подобен израз в дейността си. В случая с теб сме бар Родерик, аз мога да регистрирам, ти можеш ти си регистрирал най-вероятно Родерик, обаче ако някой утре произвежда яйца Родерик, има ли конфликт, защото то... По принцип не би трябвало да има, защото ние не сме конкуренти. Да, това беше важно тук. Значи, първата стъпка, това казахме, че е хубаво да се направи едно проучване. Какви са марките в класа, в който искате вие да регистрирате? Обикновено тия неща са ясни. Те са, знаеш кой клас искаш, аз имам ресторант, там си имам, предполагам, клас с този ресторант, така че нещата са ясни. След което, като изчистите нещата, съответно получавате съдействие от адвокат. Ако искате и сами се регистрирате, и това също е възможно, но независимо дали адвокат, се подава вече заявление за регистрация на марка. И после се чакаше, аз не си помням какъв беше срок. То е много относително. Първо трябва да мине така речета формална експертиза, т.е. дали всички реквизити са наред и така нататък. И вече след това патентното ведомство взема решение да регистрира тази марка. Обикновено процесът трябва няколко месеца, ако всичко е наред. Ако не е някакто през този период, това се публикува в един бюлетин. Така, проекта за марка, съответно, всяко лице може да повдигне така начината опозиция срещу регистрацията на марката, което вече предизвиква едно производство, което е така извън класическото производство по регистрация. И след като изтече този срок между който се чита, че почва да тече от датата на публикацията, ако в този срок няма никой възражения, така да се каже, той би трябвало да замъкне завинаги, ако трябва да... Няколко месеца беше това, ако спорим. Четири или три... Всичко е относително. Тоест, ако някой има по закон определен срок, за който пътето доста трябва да се произнесе, но той не винаги се спазва, така че това е по-скоро ориентировачен срок, отколкото нещо, на което 100% можем да разчитаме. Това е... Много ти благодаря, че горе-долу обясняваме за процедурата, защото съм имал и други разговори с ресторанти, виждал съм казуси, регистрирана марка в София, някой отваря, да кажем, в такъв ресторант Банско, същото име, понеже този ресторант имаше марка, беше сравнително лесно, там някакво писмо се пише, покана, не знам точно как, но както и да е, това е подробност. Въпросът беше, че се реши казуса. Тогава решението е или този се отказва от неговото име, което за вас е добре, или пък може да се разберете за някаква такса, която той да плаща, за това, че използва името. Така че аз виждам само ползи от това нещо. Да. Ползата да ползваме услугите на адвокати е това, че вие не се занимавате директно с тези документи, не ходите до търговски патентното ведомство. И то последно време нещата потичат онлайн. Дори и това, да. Но биха могли да бъдат и, разбира се, на гише, така че физически на документи от хартия. Така че надявам сме били полезни. Ако има някакви въпроси, в коментарите на видеото, много съм благодарен, ако удрите по един лайк, сабскрайб, защото това ни мотивира, нали, ме мотивира да срещам с хора, да говорим за казусите на ресторантите, решенията. Нещо друго ти да се сетиш? Общо взето, не сме споменали само за така реченото територията, на която действа марката. По принцип, това може да бъде за България, може да бъде и за някаква друга държава по света, или за целия Европейски съюз. И вече зависи от това каква стратегия сме си изработили за дейността, която осъществяваме. И какви са ни амбициите за бъдеще. Така е, да. Ами добре, в видеото, в описанието ще оставим твои координати също, в случай, че има някакви въпроси.
Пак, нали, поне по мой спомен, това не е много скъпа услуга, нали, казвам, с таксите нещо, нали, не може сега да го назовем, то на сайта го, на патентното го има, но не ми се вярва, че повече от 1000-2000 лева общо може да, ако всичко е наред, това нещо да... Не знам ти дали може да, да потвърдиш. Като съдействие, нали, от страна на адвоката, и това е. Благодарим ви, до следващото видео. Мерси много, Емо. Благодаря.